Ако трябва да определите, може би, най-важната ценност на Дейли, какво бихте казали, че, че е тя? Аз виждам Дейли като глас на целия университет, защото ние сме всъщност единствената медия в университета, която може да разгърне по този начин с статии и единствената медия, която го прави по точно по такъв начин. Така че аз винаги съм казвала, че хората от Куба имат много голяма власт на това. Те могат да разнишват такива. Проблеми, които възникват в университета, могат да търсят истории, които са важни за разказване. Дали в университета или някъде другаде нещо, което мислят, че трябва да бъде разказано, имат тази възможност да го разкажат. И това е всъщност много важно, не само за университета, но и за други хора, които четат. Допълнение, бих казала вдъхновение. Вдъхновение за това, Всъщност да вярваш, че има качествена журналистика и нещата могат да се случват. Казвам вдъхновение, защото вярвам, че хората вътре се вдъхновяваме взаимно още от първата ми година и се надявам, че вдъхновяваме и хората около нас, тези, които ни четат с историите, които пишем.